радвам, че се събираме и топло-подобен повод. Първо, близко до Енюстан и второ, от най-силния ден годината. И второ, близко до... Само да попитам технически. Да. Имаме, тук сме донесли за шампионата на друго място една колона и един микрофон. Дали да ги сложим, ако ще ти е по-спокойно? Ако не знам дали ме чуват така. То се чува. Не, то е за запис. Говоря доста високо. На те подобно ли ще ти е така? Майка ми не чува и аз говоря високо. Няма да ти е проблем на Не, теб. няма. Да. Няма. А това дали се чува? Още малко да се приближим. Надявам се. И второ, близко до Петровден, който е други ден. Така че момента за да дадем почет на Петър Димов, на билките, на водата, на всички такива природни дадености, които сме получили и така. Божията благодат. И всички знаете, че Петър Димов е един от най-верните ученици на учителя, който прекрасно е прилагал учението, лекувайки хиляди хора. Обикновено хора, отписани от официалната медицина. Той е роден 1886 година и тази година стават 145 години от рождението му. Заминава си на 95 годишна възраст с напълно съзнание, в движение и продължавайки да лекува до последния момент. Но за мен ми се ще да обърна особено внимание на неговото определение за щастие. Защо е създадено щастието на нашия живот? От малко любезности, прияти и направени услуги, красиви думи, светли усмивки, приятелски жестове, добри пожелания и добри дела. Винаги е бил усмихнат, винаги е бил ведър. Това разказват и близките му, това разказват и пациентите му. А особено с децата е бил невероятно благ. Но, мислейки си за него, пред мен винаги стои един много така въпрос, щекотлив въпрос. За мен той е много трудно да си представиш как този мъж с финна структура, винаги благ и усмихнат, е съчетал в себе си невероятни неща. От една страна той е бил за будител, за учител, но от друга страна той е воин. Той е воин с няколко медала за храброст, той с 3 медала за храброст. Така че, да не говорим, че неговата философия е безспорно основана на учението на учителя, но направена в книгата му Новия човек, творец на съдбата си, която е писал 15 години, която преди 10 ноември не е могла да излезе по обясними причини. Но той е популярен само с билката в България, 3 тома, които преди 9 септември са претърпяли няколко издания, а след 9 септември изобщо не е бил издаван, било му е забранявано да работи, милиционерска карулка имало пред къщата му. Изобщо така доста тежичко было до момента, в който той излекува генерал Михайлов. Генерал Михайлов, член на ЦК и така нататък. При което оттам се отваря пътя и следващия момент е излекува Людмила Живкова. Людмила Живкова след тежка катастрофа е била с теж мениерен синдром, с жестоко главоболие и са обиколили половината Европа, за да търсят лечение. Накрая Петър Димов се е излекувал. Не само, че е излекувал, ами е дал нов пред живот.
Малко искам да ви разкажа за... Защото всички знаете доста за него. Искам да ви разкажа по-скоро за парадоксите в неговата биография, в неговата житейска история. От една страна, те го преследват от най-ранните детски години. Значи, от една страна, той е роден в семейство на изключително хуманно насочени хора. Баща свещеник, майка народна лечителка, която го е карала от много малък, от 10 годишен, да записва рецептите, които тя получава и която. Така че той отрано се е запознал действително с билки с рецепти. И обаче на 14 годишна възраст той изведнъж, забелязан от руски посланник и така нататък, попада в кадетското училище в Петербург. Само си представете хуманно насоченото дете, свободно расти на воля, как попада в тежката машина на военщина. И естествено, това, за което той разказва в писмото си, даже ще отдам писмото на тък, защото е страхотен будител за лечение от какви ли не болести, с което той разказва как се справил с неговите болести. И обаче в същия този момент в Русия, значи говорим за 902, 909 година, 1900 естествено. В същото това време в Русия обаче шестват едни изключително такива интелектуални групи. Значи, като почна групата на Толстой, има група на Рьорих, на Бердяев, на Булгаков. Това са едни много светли умове за това време и Петър Динков попада в тези атмосфери. По тая причина, предвръщайки идеалите на Толстой, той успява да убеди дори ръководството на военното училище да предоставят в стола на училището и вегетарианска храна. Можете да си представите във военната машина как се е справила това момченце на 15-16 години, колко харизматично и убедително е било, за да може да убеди наистина, освен останалите храна, да се готви и вегетарианска храна. И следват и много други нови парадокси. Искам да обърна внимание на другия момент. Значи, той е отличник на военното училище. И веднага му бива предложена много сериозна работа в Русия. Служба, разбира се. Обаче той решава да се завърне в България. Родината ми има нужда от мен. Това цитира. Макар и с тежък вече здравословен проблем. Значи от този сблъсък ние всички, след като сме силно казано ученици, но поклонници на учителя, ние всички сме убедени, че духа, начина на живот определя всъщност здравословното ни състояние. И не може да прехвърляме нещата в ръцете на лекаря. Но и поради този сблъсък, който преживява Петър Динков, духовен сблъсък, той се разболява, както разказва, от мускулен ревматизъм. Но това не му пречи да се втурне и да вземе участие във всички войни. Значи, представете се тогава, Балканска междусъюзническа, Първа световна, той участва във всички войни. Неколкократно е раняван смъртоносен. Знаеме, че като някой трябва да продължи живота си, да го продължава. Си има мисия и си тръгва по мисията, той се го продължава. От друга страна, той обаче лекува всичките си войни. Значи той се връща с всички живи войници. Ротата му се връща на покърта от всичките войни.
Лекува ги от тиф, от холера, там, от всичко възможно, което малария, нали, успява да ги лекува с всичко, което намира там реално под ръка, като билки, като природни дави. Даже за него е известна историята с голата рота. Не знам дали знаете за нея. Това е в момента, в който решава да ги отърве от въшките, нали, и било застой. Съблича ги голи, два казана, които са в средата, нали, слагат се всички дрехи, обаче изведнъж турците нападат. Тръбата свири бой, нали, и нашите, представете се, точно Гонят въшки. поголи дупата, нали, срещу турците. Въпреки че са били много по-малко, нали, успяват и наистина пробиват кой знае какво са решили турците, обаче нашите определено защитават и позиции и всичко. История, която е описана в военните справочници. Историята боя на голата рота, нали, се известена. Но действително връща обаче всичките си родници, войници от ротата, живи и здрави от фронтовете. Без възможност обаче никой да разбере за неговите болки. Мускулен ревматизъм е едно много жестоко заболяване. Но и почват да се лекува по всички правила там на медицина. Лекарства, минерални бани, това го разказва той в писмото. До доктор Кирил Йорданов. Хубаво е да знаете, че това е първият доктор природолечител в България. Тогава са го водили натуралист, който просто е пробивал ледовете и самия той казва, че единствената му подкрепа е била Петър Димков. Но така, той пише на Кирил Йорданов. 29-та година вече. Всички тези болести, закърпвани с безброй лекарства, ме направиха крайно нервен и се отразиха зле на паметта и зрението ми. Косата ми после опада, а краката и ръцете ми бяха винаги ледени. През 27-ма търпението ми почва да изчезва. Вярата ми в лекарствената мощ на медицината се замени с отчаяние и с желание да туря край на своето жалко съществуване. Значи, това е героя от войните, нали, който е докаран вече до такава състояние, че мисли за край на живота. Тогава обаче му попадат, както той казва, по Божия милост, няколко книги. Лекуване с вода на Кнайп. Не знам дали ви е попадала, но гореща прапоред. Нова лечебна наука на Луи Коне. И, разбира се, казва, че нарича ги Божии откровения за мен точно. Приема ги като отговор на собствените си молитви. Обогатява наученото вече със собствения си опит и за по-малко от година, като в писмото си той разказва много точно какво точно е правил. Нали, освен, че никакви животински продукти, разкажа две думи, никакви животински продукти, топлата вода, само плодове и зеленчуци и всичко това го е направил в рамките на 3 месеца. Но изключително подчертава 2 пъти на ден такива топли вани с коремна откривка. Даже накарал, даже Лили ми го е показвала, вкъщи имах една вана, направена специално за него, която е седяща вана, в която да може да се натисне до тук и да си обтрива корема. Така, и какво постигнах, пак той разказва, в края на този период. 3 месеца. Юни, юли, август, 4, и септември. От мускулния и ставен ревматизъм не остана помен. Възпалението на венците и зъбния камък изчезна. От хемороидите и шиаса, болките в кръста, маларията, катара в стомаха и червата, лошия дъх и от слабостта на повреденото от ревматизма ми и сърце, помен не остана.
След като пречистих с баня и храна кръвта си, разширени вени не чувствам и от 1 септември 27 година гумен чорап не нося. Нервността ме остави, ръцете и краката се затоплиха, паметта и зрението се засилиха и стомахът ми е редовен. Косата, която беше почти окапала, отново се засили. Същите резултати постигнах и при лекуване на жена ми и детето ми. Приятелите ми се излекуваха по същия метод от доста тежки болести. И реално от този момент Петър Динков става лечителят, водител и воин строител на съвременна България. Тези линии много сериозно се преплитат в целия му живот. Значи, през цялото време той е изпращан като военен, като полковник и изпращан като комендант в различни краища на България. В Карлово спасява къщата на Левски. Значи, просто случайно, както знаем, това е само една дума, случайно разбира, че на другия ден общинарите са гласували да се бутне къщата на Левски, защото оттам минавало не знам какви си нали, пътища. Той дига войската и на другия ден цялата войска огражда къщата на Левски. Естествено, никакви булдозери, никакви камиони. Нали? Войската е там. Затова обаче е съден от военен съд. Не само това, ами с парите, които имали от офицерския клуб, да, и парите били събрани за офицерския клуб, нали? Той прави ремонт на къщата на Левски, която е била пресрута. В Свищов изгражда и военния, и градския водопровод. До неговото идване не са имали градски водопровод. Петър Динков се изгражда като комендант, разбира се, начало на войската, и изгражда градски водопровод. В Стара Загора спасява и Язмин. Има ли са други идеи по темата Язмин? Предотвратява събарят на това и участва в създаването на операта в Стара Загора. А бил изключително музикален строител и много е държал на музиката и на музикалното образование на децата си. Така че и Лили, и двамата му сина от малки са свирили на пиано. Връх обаче на съзидателната му дейност е Варна. Във Варна той е само 2 години. От 34 до 36. Там обаче първите хора, с които разбира се свърза, е доктор Кирил Ятонов, въпрос на материали, на турист, и Шкорпил, Карел Шкорпил. От Шкорпил научава много неща за историята, за древната история. И следствие на което създава парк Мавзолея Владислав Варненчи. Всъщност той е основоположника. В парк Мавзолея има, като отидете във Варна, не пропускайте да го видите, една голяма зала за отделена конкретно на Петър Динков. Нали, да не говорим, че бившата уредничка, сегашната не знам, но тя знаеше страшно много неща, разказваше с удоволствие за него, защото действително за варненци той е един невероятен строител на съвременната тогава. Започва обаче реставрацията на Поруховия вал върху площ от 1000 дека. Засаждат се над 2000 фиданки. Начинът, по който обаче ги засаждат, е също много интересен. Нали, той убеждава общината, безработните, нали, да дойдат да работят на Аспаруховия вал. Тези, които искат да получават помощи, моля ви, ето ви, пристигате, нали, засаждате дръвчата. И ако Аспаруховия вал в момента е в такова състояние, този парк, нали, Владислав Варненчи, нали, те са засадени най-вече тогава, между 34 и 36 година. Спомага, нали,
и негови войници изпраща да помагат на Шкорпил при разкриване на римските тарни във Варна. И обаче по сведения на Шкорпил, той искал да направи и невероятен паметник на Аспарух. Защото точно в Варна, не знам дали исторически сте запознати, точно във Варна е сключен договора между Аспарух и Константин Павлонат, с който той признава официално създаването на Дунавска България. Нали, тогава знаете, че Византия е приемала много на нож нашето присъствие там. И поставя една мраморна площадка с бюст на хан Аспарух, която е в средата на вала на 4 метра и половина. И значи, помагал е на археологическия музей. Но едно от основните му пак по отношение на музиката, нали, е, че става председател и вдъхновител на Варненско лято. И изобщо на музикалните празненства, нали, които както разказваха и стари варненци, че всъщност от Петър Димков е тръгнала такъв почин, или как го нарека, традицията на 24 май варненци се обличат белите дрехи и излизат с белите дрехи с белите шапки нагоре. Сега, Лили има съмнение, че точно тогава във Варна учителя, всъщност Петър Димков се запознава с учителя. Нали, там мисълта е, че е 33-та година. Така че може би този почин с белите дрехи да идва точно от неговата връзка с учителя и неговото започване като ученик вече на учителя. Заедно с Кирил Йорданов започват да издават списание Природен лекар и наръчник по природолечение и живеем. Изключително интересно. Имах удоволствието в Народната библиотека да пипна. Да пипна и да погледна. Наистина прекрасно. В 4 части с 124 картини, съставител Петър Димков и редактор Кирил Йорданов. Доктор Йорданов споделя: ако аз имах щастливата случайност да бъда първия лекар в България, който мина на фронта на природното лечение, то господин Петър Димков е един от най-старите съратници за това обновление. За мен той бе едва ли на едничка опора в тежката вода. И благодарение на съвместната им дейност, Варна тогава се превръща в столица на природната медицина в България. Не знам дали ви споменах, но Петър Димков е завършил и курса по хомеопатия в Русия. Завършила 6-месечен курс по хомеопатия, завършила йога. Там е било също такъв курс, няколко месечен курс на йога. Източна медицина и се запознала изключително с източната философия. И затова вече връзката му с учителя, появата на учителя в неговия живот е било направо така обосновано, послано, предизвестено едва ли не. Но парадокса Петър Димков. Това е пак интересна история и да е варненската му част. На цялото му добротворство и за създаването на Аспаруховия вал и на парка Владислав Варненчик, той решава и всъщност изпраща до посолството на Полша, до правителството на Полша да спомогнат това. И наистина те се отзовават много радушно и успяват
действително да помогнат материално в създаването на всичките тази на парка. Обаче, разбира се, подобни хора не са долюбвани от никаква власт. Така че Петър Димков бързо е изпратен от Варна, прекомандирован в Сливен. Цяла Варна излиза и го изпраща на перона. И какво се случва? Същите работници, които са съдили дръвчетата, нали, отказват да работят. И вече заплахата от международен скандал, нали, защото вече са намесени и поляците, правителства и така нататък, връщат Петър Димков обратно. Така че просто целият живот на този човек, четейки, слушайки, робейки за него, е изключителен парадокс. Но да довършим точно и варненската история. Петър Димков не бива споменат в официалното слово. В официалното слово, което царя изнася тогава при откриване на парка Владислав Варненчик, не бива споменат нито от създателите, нито от помощниците на царя. Просто по името му е било пропуснато. И естествено, и последното му провинение пред властта и двореца е, че отива да се види с Заимов. С генерал Заимов, който е осъден на смърт. Но отива да се види, казва, вие за мен сте герой от войните, и всички безкрайно изненадани са съпруга. Така че доблестта на този човек, тя не е угодна на никъде. Власт и правителство. Но за това, точно за това, понеже е чин полковник и вече е достигал възрастта, в която трябва да бъде произведен като генерал, плюс всичките му заслуги, го пенсионират преждевременно. Набързо бива пенсиониран. Познато е, нали? Вариантът познат. Но, завръщайки се в София, това обаче му дава пълната възможност да се отдаде вече напълно на лечителската си и философската си дейност. Наистина заслужава си книгата, която е написал новия човек, творец на съдбата си, е изключителна и така събрана мъдрост и съвети за лечение или съвети за начин на живот и с много лекота е написана, така че горещо я препоръчвам на всички. Бихте ли повторили? Новия човек, творец на съдбата си. Това е едното заглавие, другото е хигиена и лекуване на човешката душа. Мисля, че се намира с първото заглавие. Но като се напише Петър Димков, освен томовете, излиза молитвеника, който също горещо препоръчвам, защото той е от тефтерчето на Петър Димков, който много точно си е записал всички молитви на учителя. За съжаление, знаете по отношение молитвите от учителя, че доста хора са се позволили пипане и редакции и какво ли не. Така че, вярвайте ми, това е директно от това. Лили го е сравнявала преди да излезе молитвеника и преди да даде тефтерчето му да се публикува. Така че, но неговият основен труд е българската народна медицина, както знаете, което е претърпял 4 издания преди 9 септември. А след 9 обаче следват нови парадокси. За републиканеца Петър Димков
Републиканеца Петър Димков е арестуван многократно. И всеки път е бил спасяван от негови благодарни пациенти. Последният път е бил в Пловдив, където отивал да лекува пак. Подчертавам безкрайно. Абсолютен безсребърен. Отива да лекува, разбира се, и го прибират в милиция. Не само това, ами го оставят в едно мазе. По случайност обаче, жената на шеф на милицията достига до нея тая информация, а тя е била излекувана от него. Страхотен скандал, може да се представи какво може да направи една жена, съпруга в полицейска. Така, реално, тя команда. Така, и бива освободен. Но иначе бил със следните дрехи, в едно мазе. Така. Но, так, значи недолюбване преди 9 септември, пенсиониран преждевременно и така нататък. След 9 септември отново същия. Но всички пъти, в които е спасявано от благодарни пациенти, е реално направо Божията ръка, както той ме връща към живота. И молитвите на близките и пациенти. На много места той подчертава силата на колективната молитва. На много места в книгата си подчертава колко е важно една общност да отнесе, да огради болния с положителната енергия, която всички могат да излъчат. Не случайно всичките му рецепти са много тежки. Тежки за изпълнение. Говоря особено за тежките случаи. Всичките му рецепти действително са тежки. Тук обаче трябва да отбележа, че излязоха няколко книги, рецепти на Петър Димков, нали, към вестник 24 часа, към Невноси. Искам да ви кажа, че цялото му семейство и Лили, и брати бяха дълбоко възмутени. Ние писахме и протестни писма, защото рецептите не са написани цели. Да не говорим, че много често значи, има разлика в имената, нали? Така че, но редакцията не си изтегли тиража, разбира се, и така си останаха нещата. Но това, което исках да кажа е по отношение на тежките му рецепти. Значи рецептите му са свързани в общи линии с участие на цялото семейство. Един да бере, друг да слага компресите, третия да превръзва, нали, на неудобни места, четвъртия да завива, защото вярвам, че всички сте убедени, че когато има болен човек в едно семейство, то цялото семейство е. Така че излекувал е много хиляди хора. Редовно ми се случва в страната, където и да отида, да срещна хора, които са или деца на излекувани от Петър Димков, или са лекувани конкретно възрастни хора. Невероятно е това, което е направил като лечение, като лечител. Но най-жестокото, значи много време е имало полицейска, милиционерска карулка пред къщата на Петър Димков. И на базата на това той е ходил по домове, където са събирали пациенти, болни пациенти. Но благодарение вече 72-та, не, да, 75-та изцелението на Иван Михайлов. Знаете и за Леонид Брежнев и Людмила Живкова, следствие на което му е разрешено да лекува, но тихомълк. Тоест махат карулката пред това, махат и надписа лечителят го няма,
Но това, което е най-жестоко за него, е, че го оставят без ученици. Не му дават възможност да направи курси, да обучава хора. Което най-много му е тежа. Много често срещам най-различни билкари, даже на честванията на Петър Димков се появяват някои хора, които казват, че са били негови ученици. Просто са помагали, имали са досег до него и толкова. Бог да го прости, професор Кунински, нали, който действително той е професор точно по фитология, мисля, че се казваше. Той казваше, аз само съм се консултирал и съм си записвал неща от разговорите с него. Но от друга страна, пак да подчертая част от парадоксите. Ето, примерно, дъщеря му, Лили Димкова, за което той казва, че е измолено от Бога дете. Става наистина един реално продължител на делото му. В какъв смисъл? Значи тя със средствата на изкуството си, на изобразителното си изкуство, тя олицетворява всичките му идеи. С точно такава мекота, кротост и благост. Примерно, добротворството, чистотата и живота за другите са основа на здрави и щастлив живот. Принцип на Петър Димков. Ето го циклите богомили, циклите български светии. Изучаването и свързването и преклонението през красотите на природата, които ни лекуват, казва Димков. Цикъл, пейзажи, светлина и движение. Имам даже една картина от нея, която даже много се харесва. Това е един водопад с едно дърво, което е климнало към водопада. Да, и движение, и светлина, и всичко. Така. И как утрешния ден принадлежи на победата на духа и любовта. Това е постулат на Димков. Лили какво рисува? Лица от бъдещето, шестата раса. Виждали сте ги те светещи лица от нейните портрети, който не ги е виждал, вече има и сайт Лили Димкова, където са качени всичките картини. Но най-интересното за мен лично е, че освен, че лекувал хората, и то обикновено тежки, безнадежни случаи. Собственият ми баща се требал тежка язва благодарение на това, но това промени живота. Това искам да ви кажа, че през цялото време, защото не е важно само да излекуваш човека. Защото той, ако не промени начина си на живот, начина си на отношение към нещата, към света, мирогледа си, ценностната си система, пак ще избия може би на друго място. Има много примери в това отношение и предполагам, че и всички вие имате. Но той през цялото време и така коментирахме го с Лили, просто я попитах дали съм на вярна позиция. Не знам дали сте виждали една картина, как е лекувал. В момента, в който влиза пациент при него, той си взима лупата, защото това е съпризната и рисовата му диагностика в света е съпризната и издавана на не знам колко езика, каквато и цифра да кажа, че избъркам. Така.
Значи с едната ръка е лупата, с другата ръка е главата, ръката на главата. Лили казва, ами да. Питала докъде има право да помага. Знаете защо. Всички знаете защо. Но, освен така известните излекувани, искам да спомена и професор Герджиков. Огнян Герджиков, който беше и председател на парламента. Той до 5 годишна възраст не е можел да говори. Ама думичка не е излизала от устата. Най-накрая успяват да го заведат при Петър Динков. А не само, че проговаря. Ами, както знаете, той става професор по право в Софийския университет. И лекциите му се водят на един от интересните лекции в университет. Ако си спомняте, имаше една актриса, която беше джудже. Живка Ганчева се казваше. Всъщност най-добре изпълнител на Малкия принц. Е, много, много стари времена. Нали? И така, тя е доведена в много тежко състояние при Петър Динков. С увреден цялата ендокринна система и така нататък. Това си остава така. Но в какво се превръща? Завършва ВИТИС и се превръща в една прекрасна артистка. Най-често озвучаваше, играеше роли на деца, но никога няма да забравя какво в Малкия принц в Младежкия театър. Неизброими са имената на учени, артисти, музиканти, които са дължали реално и здравето си, и те, между другото, голяма част от тях участваха наистина в няколкото благотворителни концерта, които правихме в залата на ВИТИС. А тази година, не знам дали ще ни дадат възможност, той е роден на 19 декември, дали ще ни да предоставят зала, но надявам се, че ще почетеме Петър Динков по подходящ начин. Исках и друго да ви разкажа но всъщност с книгата му по-добре е ви да се запознаете, както и с молитвеника му. Да, всички имаме и малките молитвенички, и на Хелиопол, големия молитвеник и така нататък. Има разминавания и колкото и да са дребни, когато става въпрос за формули, знаете, че и една запетайка е от значение. И даже на юбилейните концерти участваха по ред причини, заради близки излекувания и заради промените в живота на хората. Участваха артисти като Орлин Горанов участва Катя от Тоника, участва Нешка Робева с група, тя е направила цял спектакъл за един ден. Просто да не говорим за фолклорни ансамбли. И няколко дечица изпяха и Цвете мило, Цвете красно, което му било любима песен. Така че мисля, че наистина всички е хубаво да почетеме паметта му и да с радост да посегнем към книгите му и философията му. Въпреки че тя по нищо не се различава от философията на учителя. Може би по-бързо приложим. Единственото. И това имах да ви разкажа. Ще дам на Йоана евентуално да пусне писмото на Петър Димков в сайта, в
групите, защото наистина е много точно така, като програма за лечение, за какво ли не. И ако искате, понеже преди време парк Витоша успя да издаде лечебните растения в Витоша. Невероятно е билковото разнообразие на Витоша. За съжаление, ние знаем много малко от тях и не ги ползваме по предназначение. Така че, ако може да се... Защото тук са издадени заедно с картинките, кога се берат, кога се сушат и какво действие има. И си заслужава, като се качваме по планините, наистина да посягаме към тези наистина невероятни дарове на природата. На първо място сме по билково разнообразие в света. За съжаление обаче, веднага да вметна, разбира се, че не за съжаление, се бере безмилостно, по-скоро се скубе, и резултат от което популацията намалява, защото хората го берат за износ. Много български фирми изнасят вагони с наши билки, и то на най-големите фармацевтични компании. Сандос, Байер и така нататък купуват билки само в България. И можете да си представите, разбира се, след това ни ги продават билката, слагат по една, не знам каква част разбъркайки ги с химия и всичко останало. И резултата е, че ни ги продават на едни стократни цени. Ами ние си имаме всичко. Нямаме никаква причина да тичаме по аптеката. Така че, ако това може примерно да се сканира и да се качи, за съжаление остана Йоанна нататък. Благодаря ви много за вниманието. Това имах да кажа. Надявам се да ви е било полезно и интересно. Благодариме помощ.